Относно COVID за момент няма притеснения. Притесненията са от тази гледна точка да не измислят пък някаква такава простотия през есента и зимата и отново да влезем в същия филм. А възможно ли е това да се случи според вас изобщо? Еми, по принцип да. Защото всичко това, което стана, беше в голяма степен лишено от логика и имаше съвсем други цели преследващи. Така че това е възможно да се случи. За съжаление. Не знам дали знаете, има отделени и гласувани вече 170 милиона лева за ваксини. Поне така. 143 милиона за COVID ваксини. За COVID ваксини, точно така. За Това ми COVID направи ваксини, впечатление. за другите ваксини, например за ротавирусните, всяка година